домати. Ей, краставици! Останахме без салата. Напротив, имам една свежа идея. Салата Цезар. И аз специално вечеря! Гарсон, ще ми помогнете ли с масата? Свежа салата, крехко филе. А сега най-важното – сосът. Маестро, финалния акорд. Кротони! Вуаля! Вау! Вкусно! Всяка вечер може да бъде специална със свежа идея за салата от Maggi.